2, в която ще опитваме тайландски неща. Първо, взех си голяма чаша с лед. Даже да ще пише 7-Eleven. И ето тези две напитки. Сега ще ги смеся. Това е кафе, а това е бананово мляко. Страшно е. Тези две неща са за коса и утре ще тествам поне едно от тях. Тези хрупанки сега ще пробвам с свинско. Това май не са хрупанки. Като такъв карнивор снак. Супер! Поничката. Ето я как изглежда. Вътре пълнежа е като желе. Интересно, иначе кексчето е вкусно. Хубаво е. Разбутвам тези порички. Това има вкус на някакъв сладкиш. Буквално. 4 от 10. Тези са шоколадови. Ако идвате до тук, се заслужава да ги пробвате, защото кога, ако не сега, иначе не са лоши. Сега ще си доизям поничката с кафенцето, така че от мен за сега, чао! И не забравяйте да се абонирате за YouTube канала, където вече трябва да я качем вторият влог от тук. Enjoy!